Ти си. Аз ще чакам, все за теб ще пея, все за теб, преславо моя. Искам, аз да те спечеля и да бъдеш ти само моя. Моята квартира, паднеш ли при слава, няма да те питам никога, искаш или не. Моята квартира, паднеш ли при слава, няма да те питам никога, искаш или не. Леле, Преслава, много ти се моля, защо ми го причини това нещо? Значи, виж, аз в твоя чест изпълнявам музики, съчинявам, само и само да ти докажа любовта си. Гледай, виж, по цяла вечер мисля за тебе, гледам твоите снимки, гледам колко си яка, колко си секси и на всеки мъж ти си му в главата и аз не знам как ме пусна в твоето любов. Смисъл, точно така. Не исках да се изразя с цинизми. Смисъл такъв, как ме пусна до теб. Просто, значи събуждам се, както бях с Преслава вечерта. Ей тук на това го снима. Събуждам се аз. Значи това стана към... Колко? Преслава няма те. 11 часа беше вечерта. Взей ми да се мачкам, чакай малко. Чакай да се обърна. Взей ми да се мачкам. Аз стискам тя. И по едно време правихме. 4-5 часа правихме. Какво прави? Баня си нещо. Всичко говорихме си за живота, за пари, за коли и за такива. Ставам събарен, какво да гледам, целия съм в кръв. Помислях, че га изядах. Стига. Изяде ли? Да, пукнал да я търся, разбираш ли. И тя ме написа на една мишка. Така. И последното знаеш какво виж? Какво виж? Че съм гализал в месец. Леле, бах си, това съм бил много яко надръсан. Но аз обичам, искам да й предам едно важно съобщение. Преслава, ако мислиш, че аз съм малък, не е вярно. Много жестоко се лъжиш. Аз те обичам и искам да бъдем заедно. Дай се личната карта. Няма да не. Искам да бъдем много прекрасно семейство, да ти направя 3 циганчета. Да се гордееш с моето любов да те даде. Твоето любов? С моята любов да те даде. И това е моето съобщение към тебе. От моя най-добър брат. Няма значение кой са. Колегата оператора, тук съм дал 30 лева само да ти дам това повече. После трябва да ги приведеш. Аз казах, ти да му ги платиш. Отиде да ги търся. Защото аз нямам пари. Пък ти си богата. Добре, аз искам, няма да се снимам, аз само да се извиня предварително за последните думи, които ти каза. Да бъдем извинени. Така. Той не го мислеше, просто му дойде така от един път. Нали те? Да. Или греша? Не, от един път. Да, извини се. Извинявам се. Айде, чао. Чао.